Здравейте, приятели! Борис и Петя на 17 май канят всички свои приятели, канени и неканени, забравени. Заповядайте на рождения ден на малката Стефка на 17 май. Там ще бъдем аз с моя клавирист, Диджей Боже, наш Амарамал, Бошко Тиви, ресторант Писиго, от Екалвело. Очаквам и там да се видим, да тя расти дяко какво е. Чао. Готова ли се те, Шунер? Готова ли се те, Келен? Още тари маса! Те си каве тумари класа! Айде ушен каримаса, си каве тумари класа. Айде ушен каримаса, си каве тумари класа. Ту ме си ено наибаре, ту ме си ено наибарвале. Си каве кай си баралие, живено барис мажанине. Curaggio Roma Querena,